Благоденственное мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение, подожди, Господи, благочестивому и православному болгарскому народу и сохрани его на многое лето. Борис Христов, църковно-славянски песнопения, това беше неговото завръщане в България. Той остави музикална съкровищница няколко направления. Едното е църковно-славянските песнопения. Тази атмосфера на духовен, среднощен мир и бдение. Неговия глас се чувстваше точно тази освен топлина, горест бих казал, безнадежност на моменти, в същото време вяра и преклонение към великата божествена сила на Господ. Имаше и тази надежда, имаше и съмнението, имаше примирението при смъртта, имаше желанието за живот. Той го имаше в гласа си и затова аз казвам, че това, което е характерно за Борис Христов, това е неговия тембър. То се събира всичко в тембъра, в гласа на изпълнение и визуалното му присъствие на сцената. Не може гласа, начина на пеене да бъде по-различен от погледа, от очите, от осанката, дали главата ти ще бъде преведена или изправена. Представете си го, портрета на Борис Годунов. Какво представете? Просто като го видите, ще чуете и самия глас на Борис Христов. Това беше и в характерното, и в записите на неговите, предишните записи с His Master's Voice, на неговите арии из руски опери. Те се различаваха коренно от това, което той записа в
италианската, западноевропейската класика. Мефистофел на Фаус или Филип, или на кое друго си е, Смоле Буканегра и така нататък, другите Набуко бяха по съвсем друг начин изпяти. Там школовката, италианското пеене, балкантото си беше на място. Тук гласа на Борис Христов беше съвсем друг. И бих казал, че за това, защото той е българин, мисля, позволявам си да кажа, че той пее църковно песнопение и руска опера. Моите почитания към руската оперна школа, към големите руски певци, маестри, диригенти, режисьори, но според мене не е шаляпен. Борис Христов показа как трябва да се изпълнява. Защото в руската музика има точно непрекъснато една такава скрита горе, там върви непрекъснато една линия на жал, на прискърбие, на обреченост, каквато в Борис Христов се чувства. Да се чуе и види Борис Христов означава да се влезе в допир със самото величие. Така критиката оповестява раждането на легендата Борис Христов. Роден актьор-певец, надарен с изключителна индивидуалност, българският бас не интерпретира, а твори образите си. В необичайно дългата си кариера той насели оперната планета с герои, превърнали се в психологически портрет на нашата цивилизация. Борис Христов не е басов глас, който пее, а самата песен станала поезия. Изкуството е, което гони Борис Христов по света, защото животът няма смисъл вън от него, а песента е целият му живот. Борис мечтае да се завърне в родината, защото всичко, което прави, е в името на родна България. Мечтае народна земя да свърши това, което е минало на живот, да остави нещо ползотворно за младите таланти. Един призив към бъдещите поколения за стремеж и желание да опознават и проникват в културния и духовен блясък на древна България. Да водят родина и свят към благолетно бъдеще. Писмо на Борис Христов от Италия до художника Борис Денев. 19 юни 1967 година. Многообични господин Денев, този път нашата раздяла причини у мене един болезнен трепет, който същевременно ме обля в онова странно усещане на душевна мечтателна наслада, която Бог ми отделил само за към свидните мои люди. Спомените от нашите прекрасни, пълни с топлота свиждания са непрестанно пред моя взор. Вие украсихте моето пребивание в родна България не само с внимание и непринудена гостоприемност, но и с многобройни дарове, които ще пазя като скъпоценно духовно съкровище. Незабравим за мене ще остане и краткия мой престой в Търновград, който сега видях още по-величествен под впечатлението на вашето изкуство, което от нине и довеки ще расте в очите на културния мир и ще служи като един от най-масивните основни стълбове народно. Мисълта ми, че българския народ трябва да усвои принципа на почет и уважение към своите първенци и го закърми като традиция, е станала за мене мечта.
Това би ни улеснило да се издигнем пред себе си и пред очите на чуждия свят, вземайки по този начин мястото на една истинска културна нация, за което нещо естествено притежаваме необходимите качества. Моята малка и прекрасна родина, която от година на година ме влече все повече към себе си и ме прави да се чувствам още по-българин отпреди. Бог да ви закриля и да дари щастие, та да ви се радваме. На много е лета. Ваш Борис. Помня 1978 година, когато той прекрачи прага на храма паметник, в който е пял като студент, изучавайки право и бил хорист при големия български песенник Добри Христов. И в храма се пази една снимка от една нова година, когато те са били поканени в двореца от Негово Величество, покойния цар Борис III и царица Йоанна, и той стои на мястото си, където е басовата партия. Той идваше веднъж в годината есенно време, в съботен ден, и заставаше на определено място в лявата страна на храма, и след приключването на богослужението влизаше в светия олтар и коленичеше пред епископа. Ето го този преснопаметен наш предстоятел епископ Николай Макариополски, един много талантлив духовник, и свеждаше глава като дете, да го благослови и да целуне ръката и да каже: ще дойде време, когато моят глас ще прозвучи и тук, вече в друга светлина. Когато Борис Христов влезе тука и се срещнахме и се разцелувахме, и казвам: аз ви нося като певец отдавна, а сега очите ми ви срещнаха и ще бъда ваш
консултант по църковнославянския текст на песнопенията и бях щастлив. И изповядвам тук първите две вечери на записа. Аз не можах да мигна цяла нощ. Не можах да обема, да взема върху себе си това изкуство, тази обич, тази топлина и това разкриване на музиката в текста, който предстоеше и беше пред него на пюпитъра. Затова и песните, които той изпълни, останаха най-хубавото нещо, което той на родна сцена можа да дари тези милиони почитатели, които го обичаха и му се радваха. И малцина можеха да влезат тук, защото достъпа до храма, тъй като беше необходима пълна тишина, за да протече записа качествено, искаха да чуят, искаха да го видят тези огромни очи, тази стойка, тази статичност, но в нея се усещаше играта на неговото сърце, което беше много богато. И багрите, защото човешкият глас е най-нежният инструмент. Затова бях щастлив да го слушам толкова вече и тук. Той заставаше винаги до иконата на своя небесен покровител Борис Покръстителят и се прекръстваше, целуваше и тогава пристъпваше в кухнята на своето творчество. Това беше той. Якове Господь, путь праведных и путь нечестивых погибнет. Те бяха в една магия. И пееха, и понякога не се получаваше, защото не можеха да откъснат очи от него като изпълнител и от папките, които държаха пред себе си. И винаги ги получаваше, казва, пейте и се молете. Това е молитва. Значи, Господа ние търсиме със сърцето си, а пеенето е умилително и омилително. Това са думи на Добри Христов, които и той беше усвоил. И затова при едно запитване, господин Христов, какво значи да пееш мед за воче? Казват, това е толкова просто, казва, скъпи мой. Това значи да го изпееш със сърцето си. Казва, за да достигна този голям връх и да пресъздам тези църковни песнопения, аз се трудих много. Разучих текста, макар че съм го пял и като хорист, и исках да бъда убедителен, но да дам толкова глас, колкото е необходимо да разтълкувам текста, който изпълнявам. Да не личи, че оперен певец изпълнява църковни песнопения. Ето това беше разковничето на това, което той успя да постигне. И когато последната песен записа той велико славословие от апостол Николаев Струнски, неговата съпруга Франка Христова беше седнала и плачеше. И той спя пет пъти великото славословие солото и казва, Франка мия, последното ще бъде за тебе най-хубавото, което ще изпея. И през цялото време той пееше, а тя плачеше радостно. Всеми невидимым.
во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и жот Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, имя же вся выша. По въпроса за пеенето, да си поприказваме така като добри приятели. Вие знаете, че пеенето не значи само глас. Гласовете ви са разкошни. Имате ансамбъл, какъвто аз не съм слушал. Важна е и другата работа, другата част от нашето същество, т.е. душевното настроение, което превръща гласа без да се усети. Когато човек чувства, това чувство е тайната на всяко едно изкуство. Там е тайната. Изкуството не е само при нас само глас, или при художника само художество, или при композитора само да пише ноти. Изкуството е свързано с духът на човека. Свързано е с всички изкуства. Изкуствата не плават разделено едно от друго. Те върват винаги заедно. Ято от изкуството. Всички са съединени. И вие всичките сте чувствителни хора. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне пресно, и во веки веков. По желание на майка си, Борис следва право, но пеенето е голямата му страст. Пее в хор Гусла, в хора на храм Свети Александър Невски. Щеше да разкрие Божия дар, глас и интелект, ако се бе посветил на правото. Една случка решава. Служба в храм Свети Александър Невски, царското семейство кани хористите в двореца. Борис ги очарова с изпълнението на една песен. Питат го, в коя опера пеете? Той отговаря, в никоя. Мечтата на юриста се сбъдва. Получава стипендия да учи пеене в Италия. Заминава на рождения си ден, 18 май 1942 година. В Италия съдбата го среща с маестро Рикардо Страчари и с бъдещето му съпруга Франка Ди Рензис, дъщеря на виден италиански музикален критик. Франка става негов верен спътник в живота, критик и ценител. Песента е в сърцата на рода на Борис Христов. Славят се като магични песнопойци. Легендите разказват за неговия дядо Псалт, който като пее и славиите замлъкват. Баща му Кирил Христов записва над 400 народни песни в радиото. Борис продължава легендата. Идва на този свят с празнични топовни гърмежи на 18 май 1914 година. Щастлив знак на съдбата. Аз, например, идвам много пъти тук и стоя 2-3 часа сам, самичък, без никого. И преживявам отново толкова прекрасни мигове от живота си. Толкова трогателни моменти, толкова ценни моменти за човек, който живее и с миналото, а не само с настоящето и бъдещето.
Тук съм правил планове и лелеял мечти. Бях свидетел на периферията на неговото връщане и на записите, които се направи. Аз мисля, че той преоткри отново онова, което всъщност е било винаги дълбоко в него. Защото музиката може да бъде само музика и тогава не интересува никого. Когато тя е обаче свързана с някакъв копнеж, тогава тя е много интересна, тогава тя говори на сърцата ни. Когато този копнеж е от една висша форма, в една висша форма, тогава действително музиката заговаря на всички. И то дълбоко. Аз смея да кажа, че може би това е правило басът Борис Христов по-особено от всички останали. Трагизма на Шаляпин не успя да завладее Западна Европа. И духовността на Борис Христов го направи този известен бас. И то в една Италия, в която изведнъж преоткриха това, че можеш и да се молиш с музиката. Молитвата, която той намери в този храм с нашият хор, действително с часове се разгъваше като една водна лилия, бих казал. Слушал съм и началните записи и мога да кажа, че все повече и повече той се въздигаше в молитвеността на пеенето. Обикновено се смята, че мистичността на православието трябва да е свързано с малък манастир, с хлупена църквица и някакво мъждукащо кандило. Той е един от онези, които можа да покаже и да изрази тържествената мистичност на православието. Православието може да бъде тържествено мистично. Ние не правим едно тържество, за да изглежда бляскаво, а да бъде тържествено в чест на Бога. И ако не е придружено с молитвено песнопеение, тогава е само един театър. А когато е тържествено молитвено песнопение и пение, тогава действително и молитвата е много силна. Ние носиме ключът
с който можем да отключиме съкровищницата завещана ни. Дали ще искаме да я отключиме, дали ще искаме да я пазиме тази съкровищница завещано, ще зависи от всеки един от нас. Много често се говори за това, че ние трябва да се гордеем, че сме българи. А всъщност, каква заслуга имаме за това, че сме българи? Ние сме такива. Обаче имаме един дълг. Бог ни е дал една велика привилегия да изпрати безсмъртните ни души в тялото на български православни християни. И като такива са наследници на хора като Борис Христов, на хора като композитори и музиканти, които за едно минимално кратко време в България са създали една висша музикална култура. Интересното е, че Борис Христов от професионална гледна точка, бих казал, създаде една школа, едно творческо мислене върху интерпретацията на източно-православното църковно песнопение, като го свърза с руската оперна музика на Мусоргски, на Корсаков, Бородин и така нататък. Едно особено дихание, каквото не съществуваше в неговите интерпретации върху италианската оперна класика. Безспорно едно абсолютно познаване на източно-православната литургия въобще и отделно вече творческите, композиторските писания, да ги кажем така, или произведение за изпълнение в църква. Блеснал Александър Невски на среща през нощта. Гледа го той. Бихме искали да ви поканим да направим някакъв запис. Каквото пожелаем. Той винаги започва. Ма, какъв запис? Ми казвам, каквото искате. Ма. И има такива хубави църковни песнопения, славянски, хубави, руски, български, добри Христов. Към готово, добре, разбира се. Вика, къде ще записвам? Ами викам, зала България, да.
сочим и Александър Невски. Не ми минало през ума, викам, добре. Ани Корнас. Добре, Александър Невски. Кога? Към венага. Дайте кой произведенията. И се отпусна този човек. Зарадва се. Там беше диригент, един негов съученик, Бай Ангелов. Константинов, да. Той беше ходил и на една служба, беше чул хора и каза, хора много добър. Доволен съм с тях. И първата литургия така направихме. Кореспонденция, какво, какви ноти, какво да учи хора. На следващата година пристигна, почнахме записите в Александър Невски. Нашите записи бяха на световно ниво и той е запис с Борис Христов, His Master's Voice. Просто трябва да ви кажа, до бой се стигна с Deutsche Grammophon, кой да го издаде. Но понеже ние по това време контактите ни бяха силни с His Master's Voice, те го взимаха и те го издадоха веднага. Да направи колосални тиражи някъде. Тя в България направи над 500 хиляди. Хората бяха зажедняли да чуят първо една такава божествена музика в изпълнението на най-най-най-добрия, който може в момента в света да ги изпълни Борис Христов. Хвалите имя Господне! Труден човек е този известен мой съпруг. Особена личност с много високо културно ниво. Говори и пише на 6 езика, има библиографски увлечения, търси антики по цял свят. Най-голямото му качество е, че не изпитва завист или злоба към никого. Най-големият му дефект е, че е мълчалив. След дългогодишно пребиваване в Италия, Борис още бива смятан за чужденец. Сега дори и България, родната му страна, е обхваната от закъсняла обич и му изразява признателността на държавата. Франка Дерензис за Борис. Това беше просто един празник, спектакъл. Всеки ден записите вървяха като по часовник и накрая, когато завършиха вече, беше някаква еуфория. В хора, Борис Христов, има го на снимки, как се бяха просто накачулили върху него, да го прегръщат, да го целуват. Благословен Господ от Сиома. По този начин Балкантон върна големия Борис Христов на България. Това Борис Христов собственоръчно написа след записите на първата си плоча с благодарност за това, че Балкантон отново му отвори вратите към България. Ние му изпращахме едно копие от записа за прослушване и корекции. И той по партитурата вече, ето, това писмо, например, той казва, там на първата пиеса на еди кой си такт, сопраните трябва да се малко намалят, или еди какво си, или тенорите, или солото трябва да се изнесе малко напред. Тук отново пак, ето на първи ред, на втори ред, на трети ред, всичко това той ни изпращаше, корекциите се правеха на записа и отново се изпращаш. Такова, как да кажа, изтънчено професионално чувство за перфекционизъм, но не въпрос на капризност, а въпрос на идеално реализиране на замисъла на това, което автора е направил, е написал. Знаете, по цял свят за големи тиражи се дава златна плоча. В Лондон, когато му връчиха на Борис Христов,
медал за заслуги към Covent Garden, ние връчихме и първата златна плоча, която изработихме. Действително, тя беше и позлатена с мраморна, и до тогава не бяхме връчвали такова нещо. Всичко това, което записвахме, той от своята библиотека подбираше. Той човек имаше всичко. Всички тези църковно-славянски песнопения той ги вадеше от ноти, които той има стари издания, други, или поръчваше да му ги изпратят, да ги подбере, препяваше ги, намираше ги също и народни песни. Щастлив и доволен, че той се върна в България, направи записи и вече бяха планирани следващия с оперните от предкласика, Гречининов песните, литургия, доместика, във всяка година трябваше да се прави нещо ново, той просто хвърчеше. И каза, искам да пожелая нещо да изпея, да мога елета, просто от себе си така го вижда го как възторжен. Той пожела, освен гласа си, да остави и едно пожелание от сърце и душа. То беше толкова искрено и затова аз пък прибавих да увековечим с камбания звън, защото камбаната е инструмент, който дава сигнал за величие. Слушам го на всяка нова година и си спомним всичко това. Спомним си, като се качихме горе на камбанарията, да пробваме камбаните, всичко това. Той като казваше, Сашко, моето момче, ще записваме ли пак? И аз му казвам, разбира се, с това си господин Христов. Айде, този път какво? Ма, трябва да помислям. Какво да му кажа? Това, което той направи, то не може да се оцени с никакви показатели. Земни, човешки, математически, невъзможно е. Освен да му пожелая един мир на душата и вечен живот на името му, което той вече го има, не е необходимо аз да му го пожелавам. Просто за много е лета на името ви, майстор Христов. Познавайки много от записите на Борис Христов на оперната сцена и сравнявайки ги с това, което той записа тук, смея да кажа, че той постигна нещо невероятно в смисъл, пейки мощно, пейки пищно, да пее и с смиреност. Тази смиреност не се забелязва, може би, защото камбаните бият и тъй нататък, но когато усетите, че сърцето ви топти, той, защото той, казвайки много елета на цели или призовавайки да се пее много елета за целия български народ, се усеща, че той не го казва някакси от високо, а с искрено желание го поднася. Нека да бъде този народ благочестив и прочее, и прочее. Трябва дълго, дълго време човек да е мислил, да е наслагвал. А очевидно това му е било неговата както национална носталгия, така и духовна носталгия, бидейки в Италия. Прекрасна музика, но му е липсвал нашият свети Александър Невски и неговия хор.